Добър вечер на всички от ProCar LED Lights. Тази вечер направихме Шкода Октавия 2001 година. Той втората е първа генерация, значи фейслифта. Монтирахме на едносекционен рефлекторен фар с кружки H4, заменихме стандартните халогенни кружки и сложихме мини билет прожектор H4. Виждате каква плътна, концентрирана, отсечена светлина. Дългите имате лазер, 6 диода, които ползвате от рефлектора. Просто е невероятно. Кружките с активно охлаждане, камбус система против грешки и МЦ модул против смущение на електрониката. Виждате резултата. Фаровете са регулирани на машина. Ето виждате насрещен трафик, тъмен, чисто нов асфалт. Всичко се вижда. Каже колегата, малко беше забрал, тук сме късите доби. На никого не пречим, това свети на тъмен и мокър асфалт. Виждате резултата. Нищо общо, колегата преди беше с ксенон за рефлектор H4, но няма нищо общо. Концентрирана плътна светлина, всичко се вижда. Доволен си? Да. Стана светна. Виждате резултата. Просто идва сезона вече на фаровете. Рано се стъмва. Нашите пътища трябват фарове. Видимост в банкетите. Ето трябва я най-къси пак. Сечена светлина. Дълги. Това е за сега от нас от ProCar LED Lights. Бъдете живи и здрави!